Здравейте, приятели! Аз съм Зако, а вие сте с каналът C# Програмиране с Зако. В днешното видео ще ви направя демонстрация с Cloud Code, този Agentic Tool от компанията Anthropic, който е нещо революционно и който днешните програмисти ползват постоянно. Или него, или негови алтернативи, като алтернатива от OpenAI, като Codex или някакви други, няма значение, но аз съм се спрял на Cloud Code, който е мой незаменим приятел в днешното програмиране, в работна среда, за персонални проекти и така нататък. Днес ще ви направя 4 дема, за да разберете основните характеристики и неща, които може този софтуер. Така че нека да започнем с демата. В Visual Studio съм си отворил 4 проекта, които, както виждате, са ето тук. Ще започнем с един проект, който е Web API. Този проект е съвсем прост Web API, който има контролери, дейта, модели и сервиси. Всичко е струпано в един проект за целта на демото, защото Cloud Code ще мисли по-малко и ще може демото да е по-мъничко и по-структурирано, без да се хвърляме надълбоко в огромни проекти. Но Cloud Code се справя и в огромни проекти, така че не се притеснявайте за това нещо. Нека да видя, записвам ли. Да, всичко е наред. Това е първото Web API, така че нормално контролерите, дейтата, моделите и сервисите са в различни проекти, структурирани, но за целта на демото съм ги сложил в един проект. Какво ще е първото демо? Първото демо ще покаже как Cloud Code може да разбере за минути нашият проект и да ни разкаже повече за него, да ни даде документация, да ни даде супер големи подробности за проекта, да ни даде всичката информация, която ни е нужна. Как отиваме в Cloud Code? Натискате десен бутон върху проекта, върху който искате да работите. Ето тук долу в контекстното меню Open in Terminal, след което ви се отваря терминала. Тук пишете Cloud, ето по този начин, за да влезете в Cloud Code, при което ви се отваря Cloud, ето по този начин. Аз съм си приготвил промпт, защото промпта е съобщението, което ние ще напишеме до Cloud, т.е. това нещо, което изискваме от него. Ето го промпта, това е от Demo 1, Product Catalog API. И какво искам? Представи си, че аз съм нов разработчик в екипа и днес за първи път виждам този проект. Разгледай целият код и ми го обясни така, както би го обяснил на нов колега по време на онбординг среща. Искам да започнеш от голямата картина и постепенно да навлизаш в детайлите. Следвай следната структура, каква е целта на проекта, архитектура на проекта, поток на една заявка, контролери, сервиси, модели и бази данни, Entity Framework Core, конфигурация на приложението, какво трябва да знае един разработчик и някакви изисквания. Това е нашето съобщение до Cloud Code. Това ние изискваме от него. Защото вие като web девелопър ще знаете тези неща и просто се интересувате от това как са реализирани в този проект. Вие може да зададете и на Cloud Code съобщение. Обясни ми този проект. Но това не е конкретизирано съобщение, няма конкретика в него. Той ще се разпросте много и ще ви даде доста информация, по някой път и ненужна информация. Затова това е съобщението, което аз съм приготвил да пратим на Cloud Code. Да, структурирано е и той точно така структурирано ще ви даде и резултата от това съобщение. Сега с Ctrl A маркирам цялото съобщение, копирам го, след което отивам в Cloud Code, десен бутон ето тук, пействам го, натискам Enter и чакаме Cloud Code да помисли върху нашия проект и да видим какво ще покаже. В момента той анализира проекта, контекста на проекта, всички неща, които се случват в проекта, връзките между класовете, така че ще помисли 1, 2, 3 минути. Аз съм го тествал съм ги тези дема, така че до 1-2 минути ще стане готов. Отзад моделът работи, той мисли какво всъщност се случва, какви са връзките, както казах, между класовете, контекста на проекта, гледа се архитектурата на проекта, с кои неща са вързани, как са вързани, базата данни, моделите и така нататък. Всичко това Cloud Code ще ни го даде като информация. Както казва, ето тук още преди да е дал крайното решение, малък, ясен ASP.NET Core проект. Ще прочета всички файлове паралелно, за да мога да ти обясна всичко точно. В момента ни приготвя и ни загатва какво ще се случи, така че чакаме още около минутка и ще излезне резултатът и ще ви покажа. Това е нещо революционно. Защо? Защото представете си, че този проект беше доста по-голям и в момента има нов, да кажем, колега, който идва. За да го покажете на този колега проекта, той трябва да отдели време, което се равнява на няколко дни, да разучи проекта, да подебъгва, да разбере как се случват нещата,
Докато ако ползва Cloud Code, той може да разбере голяма част от проекта буквално за няколко часа или дори за минути, ако е по-опитен девелопър. Така че Cloud Code е един незаменим приятел. Ето го и резултатът ни е готов. Както виждате, ето това беше нашето съобщение до Cloud Code. И какво направи Cloud Code? Каква е целта на проекта? Прочел е целият проект и започва да ни отговаря на български език. Това е Product Catalog API, бекенд услуга, която управлява каталог от продукти, така. Няма да го чета цялото. Проблемът, който решава, трябва някъде да пазим продукти. Лаптоп, книга, всеки от които принадлежи на категория, така. Основни функционалности. Архитектура на проекта, точно както ние искахме. Поток на една заявка. Тук ви обяснява всичко. До базата данни. Контролери. Сервиси. Защо има сервиси? Защо има контролери? Защо контролерите са малки? Защото се занимават с определено нещо. Защо бизнес логиката е в сервисите и така нататък. Обяснява за Entity Framework Core, контекст, пакети, линк заявки и така нататък. Конфигурация на приложението и най-важните класове в проекта. Ето тук може да видите. Това е нещо, което, както виждате, Cloud Code генерира за този мъничък проект за минута и 34 секунди. Ако вашия проект беше по-голям, може да отнеме и 15 минути, но си струва да изчакате тези 15 минути, защото документацията, която ще генерира този Cloud Code, този Agentic Tool е уникална, може да си я прехвърлите после в файл, да си я запишете, да му кажете искам сега да ми я запазиш в файл, аз няма да го правя, защото ще отнеме допълнително време, пък искам да ви покажа другите дема. Така че това нещо може да си го прехвърлите като документация, да не е тук в конзолата. Ако ви е удобно, може и от конзолата да четете, но по принцип това нещо може да си го прехвърлите в PDF файл, в Word файл и да участвате наравно с другите ваши колеги в една среща, където коментирате фичърите на приложението, какво ново може да се имплементира, какви бъгове има и така нататък. Всичко, което може да се реализира в близко бъдеще за проекта и да конкретизирате разни неща. Така че това е първото демо. Cloud Code буквално разбра нашия проект за минута и половина и ни издаде документация, която ние може да прочетем и да разберем всичко за проекта. Имайте предвид, че този промпт, това съобщение може после да си го променяте както искате, може да не е толкова структурирано, може да е още по-структурирано, няма никакви изисквания, но колкото по-конкретни сте, толкова по-конкретни резултати ще получите. Така че е хубаво да знаете какво искате от Cloud Code и той ще го направи, разбира се. Незаменим приятел в това нещо. Нека сега затворя. Ще мина на второто демо, което е Order Calculator. Това е един прост конзолен проект и целта тук е Cloud Code да намери бъга. Какво е Order Calculator? Имаме някакви ордери. Ето тук може да видите, добавяме някакви продукти към нашия ордер, като клавиатура, мишка, монитор и искаме накрая да се сметне финалната цена на цялата ни кошница. Колко всичко е струвало. Да, обаче имаме един бъг, който нарочно сме го сложили тук в ордер калкулатора и той е ето този бъг. Той итерира до -1, т.е. изпуска ето този монитор, тотално го изпуска. Това нарочно сме го направили. Нека да ви покажа. Order Calculator, стартирам приложението и какво да видим? 100 плюс 25 плюс 80 дава 125. Тоест това 80 не се изчислява. Защо? Защото итерираме до един елемент по-малко. Това, пак казвам, нарочно сме го направили, за да видим Cloud Code дали ще схване, че има бъг и дали ще го фиксне. Добре, това нещо е просто в момента, нарочно е направено по-просто, за да ви покажа просто Cloud Code как работи. Но в реална среда Cloud Code може да фиксва много по-сложни бъгове. Така че може да разчитате на него. Затварям приложението, ето го ордер калкулатора, ето това е бъга реално. Но Cloud Code все още не знае. Как да направим така, че Cloud Code да го питаме? Отиваме с десен бутон на проекта, даваме го Set Startup и накрая Open in Terminal. Ето по този начин. Тук си пишеме отново Cloud, влизаме в Cloud, нова сесия с този проект, след което идвам на Demo 2, ето го промпта, който аз ще ползвам реално.
Прегледай проекта като опитен .NET разработчик. Приложението се компилира и стартира успешно, но изчислява грешна крайна сума. Това вие сте го видяли. Моля, анализирай изпълнението на приложението. Намери причината на проблема. Посочи файла, класа и метода, където се намира бъгът. Предложи корекции, обясни защо е възникнал проблема, направи необходимите промени, билдни проекта отново, стартирай приложението и покажи новия резултат. Дай кратко обяснение на проблема и решението, сякаш го представяш по време на код ревю. Копирам си този промпт, или това е нашето съобщение до CloudCode, десен бутон копирам, Enter и чакаме да видим CloudCode какво ще направи и дали ще фиксне нашият бъг, дали ще разбере къде е бъгът и така нататък. Ето тук съм в Manual Mode и той ми каза, даже той го е вече фикснал, само че ни пита дали позволяваме да редактира файлове. Аз ще му кажа Yes и с Shift Tab ще превключа ето тук искам ето да Auto Mode DD, това го правим с Shift и Tab, за да може да не ме пита за всяка корекция. Auto Mode, ето тук долу в ляво го виждате, това е за да не ме пита за всяка корекция, която ще направя, да направи всички корекции, след което да ни покаже какво е направил. Сега ще билдна и стартирам проекта и ето, той е готов буквално за 30 секунди. Какво направи? Ами ето какво направи, фикснал е бъга, точно това е махнал, което -1, което ви казах, че е бъга. Сега ще билдна и стартирам проекта, Code Review, Order Calculator, така, бъг. Цикълът беше, казва ви го на български, точно като на човек. Цикълът беше for, ето по този начин, класически of by one, count -1, спира итерацията едно място преди края на списъка. Така че последният продукт никога не участва в сумата. При 3 продукта се обхождат само индекси 0 и 1. Последният не се обхожда и затова имаме бъг. Защо е възникнало? Вероятно объркване с гранично условие за индекс. Последен валиден индекс е count -1, но границата на for цикъл трябва да е по-малко или равно от count -1. Изместено допълнително с -1. Тоест корекцията той я е направил, билднал е, показал му се резултат. И сега ние, ако идем и стартираме собственоръчно приложението, какво ще видим? Стартирам ордер калкулатора и той вече го е направил. Ето, 205 лева, точно колкото трябва да е. 125 плюс 80 са 205 лева. Какво е променил? Аз нарочно съм си сложил проектите в Git, за да видите, че ордер калкулатора, както виждате този червен тик, е променен и е променен ето тук. Онова -1 го няма. Той е фикснал бъга собственоръчно. Попитаме дали може да редактира файла, казах му да, но ако е в AutoMod, може и сам да си го направи, затова го преместих в AutoMod, така че той е фикснал бъга и в момента се е справил с тази задача. Така че CloudCode, освен да разбира нашия проект, може да фиксва и бъгове. Много големи бъгове, много трудно откриваеми бъгове. CloudCode може да билдне вашия проект, може да го стартира, може да го тества, може да пише тестове за вашия проект и така нататък. Добре, следващото нещо, което искам да ви демонстрирам е третия случай, Library Manager. Имаме едно просто конзолно приложение, което се занимава с книги. Имаме един модел, книга, Book Service и iBook Service. Ама в даден момент искаме да му зададем някакъв нов фичър, примерно заемане на книги, функционалност по заемането на книги от библиотеката. Добре, отиваме ето тук, първо десен бутон, Open in Terminal, включваме си CloudCode, ето по този начин, Cloud, влизаме, влезнали сме в CloudCode точно за този проект, както виждате в Library Manager, затова го даваме десен бутон на самия проект и Open Terminal за самия Library Manager, за самия проект да бъде. Отиваме тук в промпта и виждаме какво сме написали в промпта. Аз съм го приготвил предварително, за да не пиша пред вас. Разбира се тези неща. И му казвам, добави нова функционалност, заемане на книги, изисквания, създай нов модел, LON, създай интерфейс, създай сервис, функционалности, правила, обнови програм CE, следви съществуващата архитектура и стил на проекта. Така. Може да го напишете и по ваш си начин, няма няма твърда структура, по която да се пише, но обикновено е по-добре, когато сте по-конкретни. Така че аз съм му задал тези неща. Както виждате в моделите, сега нямам LOAN модел, имам само Book модел. Имам един интерфейс, имам и един сервис. Сега ще копирам промпта и ще дойда в CloudCode, десен бутон, Enter,
при което CloudCode взима нашето съобщение и започва да мисли върху него. Искаме да добави нова функционалност. И сега вие какво може да направите? Ако е по-сложен проект, давате на CloudCode някаква задача, отивате да пиете кафе за 15 минути, след което се връщате и гледате CloudCode какво е направил, правите му ревю, дали всичко е точно. И ако е точно, може да комитнете в Git. Така че тук аз ще дам yes и ще мина в Auto Mode отново, защото по подразбиране е Manual Mode, който ме пита винаги дали искам да се редактира файла, дали позволявам. Така че вижте тук какво направи. Той генерира интерфейс, генерира клас, който имплементира интерфейса, генерира и модел и всички тези неща се появяват ето тук. Както виждате, вече имаме нов интерфейс, нов модел и нов сервис. Ето, build succeeded и сега можем да ръннем апа. Ние няма да го рънваме, той със сигурност работи, но целта тук беше да видите, че с CloudCode може да направите нов фичър. Приложението работи коректно и демонстрира всички изискващи сценарии. Добавени файлове, казва ви какво е добавило, как го е добавило, кой е променения файл, build-in run минаха успешно. Той самичък е билднал проекта, ръннал го е и е видял, че няма никакви промени. Т.е. вие може да се облегнете на това, което той е направил. Така че тук буквално това нещо го направи за 59 секунди. Няма и една минута. Проектът е малък, да, и той добави нова функционалност. Ето го интерфейса новия за заемането на книги. Ето го новия модел, Loan модела, точно както искахме. Ето го и Loan сервиса, който е по-голям. Ето. Може да видите всички тези неща, CloudCode ги добави и по този начин добавихме нов фичър, нова функционалност към нашето приложение и как я добавихме, само като му дадохме някакви инструкции, които той да направи и да може да осъществи тази функционалност. Така че това беше третото демо. В първото демо разбира проекта ни много детайлно и ни дава документация. Второто демо фиксва бъг, както видяхме, много бързо може да фиксне даден бъг. Третото нещо е добавяне на функционалност, а сега ще отидем на четвъртото демо, за да ви покажа как може да пише тестове за вашето приложение. Четвъртото приложение се казва Discount Calculator и е много просто приложение. Discount сервис имаме, която смята някакви дискаунти, някакви такива неща. Много просто приложение, но тук си стартираме Cloud, разбира се, първо. Искаме да направим, шефа ни казва, или ние си знаем, че трябва да направим тестове за това приложение. Всяко едно приложение, което пишете в днешно време на C# или на какъвто и да е език, е хубаво да бъде покрито, кавърнато от юнит тестове. Така че правете го това нещо задължително, пишете юнит тестове. Но какво се случва? CloudCode може да ни замести и в това нещо, така че да се облегнем на него и след това той да напише досадната част, да напише тестовете, които в много случаи са почти еднакви по синтаксис, да напише тестовете, а ние после само да ги проверим дали всичко е наред. Какъв е промпта, т.е. какво е нашето съобщение до CloudCode? Идваме тук, ето го промпт. Разгледай проекта и създай пълно покритие с юнит тестове за бизнес логиката. Изисквания. Създай нов тестов проект, нов тестов проект, който ще е за юнит тестовете. Използвай еди си коя библиотека, XUnit, напиши тестове за дискаунт сервис, т.е. ето за този клас, покрий следните сценарии, обясняваме граничните случаи, 0 лева, 0%, 100% отстъпка и така нататък. Имаме невалидни случаи на отрицателна цена, отстъпка над 100% не може да се прави в това приложение и така нататък. Имаме отрицателна отстъпка, това са невалидни сценарии и CloudCode ще ги вземе предвид и ще имплементира юнит тестовете точно по този начин. Има изисквания, следва и Arrange, Act, Assert структурата, която е доста полезна и известна в юнит тестовете. AAA се казва, имената на тестовете да бъдат описателни, генерирай всички необходими файлове, добави необходимите NuGet пакети, изпълни тестовете и така нататък. Това всичко за нас ще го свърши CloudCode и ние пак може да отидем да пием кафе за 5 минути, след което да се върнем да видим какво е направил. Единственото нещо, което се изисква е да копирате този промпт или вие да си го напишете собственоръчно. Ето тук долу. Давате десен бутон, промптът е копиран и в момента чакаме CloudCode да
да генерира резултата, т.е. да генерира тестов проект и да напише тестовете за нашето приложение. Ето тук му давам Yes, тук отново Yes, давам му AutoMod, за да не ме пита повече, а да си свърши всички неща, които са необходими. В момента мисли, анализира проекта, анализира дискаунт сервиса и прави юнит тестове за него. Така че всичко това се прави автоматично от Cloud Code. Може да инсталира и той ще го направи, ще инсталира пакетите, които са необходими, Fluent Assertions и така нататък, които са свързани към тестовете. Това е специфична библиотека за по-хубав синтаксис, когато пишете тестове, но той хубавото и революционното е, че той прави всичко това. Това не е обикновен чат-бот, който ви връща някакъв код полезен. Това е агент, нещо, което върши неща. Когато му зададете нещо да направи, той ще го направи каквото и да му коства. Да, може да стигне до грешен резултат, после отново да го насочите към това, което искате, той отново ще продължи да работи, да цикли и така нататък, докато не ви свърши работата. Така че не се притеснявайте за това нещо. Ето тук пише, че е свършил с всичко. Има Discount Calculator тест. Може би трябва да ребилдна solution, за да се покаже този проект. Само да погледна. Или проектът се е генерирал в... Да, ето го проекта с тестовете. По някаква причина не влезе в solution, но няма проблем. Ето го проекта, който се е генерирал. Discount Calculator тест. И ето тестовете. Тук може да ги видите, може да ги отворим. Ето по този начин с Visual Studio, Always и така нататък. Ето ги тестовете, всички тестове, които е направил. Ето може да видите Apply Discount. Ето ги всички тестове. Който разбира от юнит тестове, вижда всички тестове, които сме искали, той ги е направил. Това, което остава от наша страна е да проверим дали всичко е точно. Както виждате, спазил е структурата Arrange, Act, Assert, така че всичко е точно. Нормално този проект ще да се появи тук. Може би аз нещо съм кликнал в някой от пътите, в които той ме пита нещо, без да искам, не съм видял, но проектът е генериран в фолдъра, така че може да го видите. Ето го, Discount Calculator Test. Аз, разбира се, този проект мога да си го добавя. Existing Project в Solution. Може да видите. Той в момента къде се намираше? В Source, Repos, Customer, WPF, C#, добре, Cloud Code Demos, ето това е пътят. На десктопа е проекта, добре, значи мога да направя така, Add Existing Project, имам на десктопа, ето го проекта Discount Calculator, ето го проекта, който ще го добавя и в момента мога да дойда на тест, Run All Tests и сега ще видите как всички тестове ще преминат. Тоест, той освен, че е направил тестовете, ги е направил така, че всички рънват и са ето, всичко е в зелено. Тоест, нашата логика за минута и половина беше покрита с юнит тестове. Тези юнит тестове може да ги ползвате после през целия живот на приложението, защото ако нищо не променяте или ако промените нещо и е грешно, някой от тези тестове ще гръмне. И точно това е хубавото. Променяте нещо без да се притеснявате. Защо? Защото после не е нужно да кликате по приложението и да тествате ръчно. Ще си стартирате юнит тестовете и ще видите, нещо съм объркал. Значи трябва да видя какво съм объркал, за да може да ми мине теста, както е минавал преди. Така че това е за Cloud Code и тези 4 демонстрации, които исках да ви направя. Първо, той разбира вашия проект. Второ, може да фиксва бъгове. Трето, може да добавяте фичър с Cloud Code. И четвъртото нещо е, може да пишете тестове с Cloud Code. Т.е. вие не пишете нищо, просто му казвате, че искате тестове за определен клас или за класовете, които са във вашето приложение. И той ще направи всичко. Разбира се, хубаво е тези неща да не се случват насляпо, а вие като софтуерен инженер да разбирате какво правите. Да знаете какво е библиотека, да знаете какво е конзолно приложение, какво е клас, какво е метод, какво е интерфейс, синтаксиса на C#, да го знаете, да знаете какво се случва. Не знаете ли, това нещо
създадете приложение, но всичко ще се случва като на магия и няма да можете да реагирате в някои важни моменти, в които ще имате бъгове или нещо друго. Така че трябва да разбирате какво прави Cloud Code. Но Cloud Code е незаменим в това да ви отменя в досадни неща, писане на огромни количества код и така нататък. Казвате му структурирано като един добър комуникиращ човек, като на човек му казвате с нормални думи. Било на български, било на английски, няма абсолютно никакво значение. Най-вече на английски го ползваме в програмирането, но за целта на видеото исках да е на български, за да може да ви улесня. Пишете му и той прави всичко, което сте му написали на човешки език. Той го прави във вашия проект. Той разбира вашия проект дори по-добре от един човек, който в момента ще дойде и ще го разучи за 5 дни. Cloud Code разбира проекта за минути, не за часове, не за дни. Той го разбира за минути, дава ви документации, може да работи върху него автономно. Така че това нещо трябва да го знаете. Това бяха 4 дема, които исках да ви покажа. Надявам се да сте доволни от тях. Това е Cloud Code, това е силата на Cloud Code. Има още подобни софтуери, но аз лично работя с Cloud Code, така че всеки, който му е интересно, може да пише в коментарите под видеото дали му е било интересно, дали иска още видеа за Cloud Code и така нататък. Чао, чао!